Здравейте отново, аз съм Иван Иванов, ако сте ме забравили, основател на проекта UFO Disclosure Bulgaria. И този проект беше създаден с цел да информира хората чао! От начало. Здравейте, аз съм Иван Иванов. Аз създадох този проект UFO Disclosure Bulgaria и целта на този проект беше да информираме хората за въпроси свързани с неизвестното и с възможности на човека как може да постигне определени нива на реализация на съвършенство духовно. И сега тази вечер аз се намирам в София и се срещам на живо с един голям мой приятел, Иван Карчев, с който се познаваме от известно време и ще си говорим на ти, за да не се излагаме пред чужденците, да си говорим на вие. И сега да го попитам, какво ново около тебе? Всичко е ново. Всичко е ново? Всичко постоянно се променя, защото сме живи. Живота е промяна, така че постоянно нещата се менят. Доскоро бях, може да се каже, почти цяло посветен на темата на традициите от Южна Америка, индианските традиции, шаманизма, въпреки че там не го наричат шаманизъм и даже малко се обиждат, като ги наричат така в някои племена. Но от последната година, т.е. 24-та година, така постепенно, все повече се насочих към това, с което всъщност се занимавах доста години преди това. дао, даоистките практики за вътрешно развитие. Те имат името Нейгон, вътрешно изкуство, и Нейдан, вътрешна алхимия, която не е тая алхимия, нали, европейска, там се превръща метали в злато и така нататък, а е изцяло свързана с промяната на човек, вътре неговото развитие, нали, но по един доста научен начин, въпреки че научният начин за тия хиляди години, в които хората в Китай и въобще в Азия са изучали човек като такъв, е доста по-различен подход от съвременната западна наука. Но благодарение пък на това са стигнали дълбочини и едни